И в края на емисията любопитните теми. Възможно ли е да си купите 2 рок костюма за 61 лева? Да, ако пазарувате от правилното място. Музиканти решиха да докажат, че не е задължително успеха да се мери с скъпите дрехи, а с добрата музика. Как се прави рок по време на криза? Ние сме Good Music Society, инди рок-н-рол банда, независима. Борим се за това младите хора в България, които слушат хубава музика, да не се втелясват много за това какво носят, а да живеят живота си спокойно. В условията на икономическа криза решихме да си направим социален експеримент и да видим можем ли да си изградим готина визия от магазини втора ръка. Може ли да се прави хубава музика без пари? Може да се прави хубава музика без пари, може да се прави хубава музика и на гол, но ние това няма да го показваме. Започваме обиколката. За 61 лева, колкото струва една тениска в мола, музикантите ще трябва да си купят всеки по 2 сценични костюма с помощта на дизайнера си Тери. Значи тук ще влезем двамата с тебе, брат. Намерихме ти нещо. Какво е това? Сако? Да, бе. Това ми е половината бюджет за деня. 25 лева ти. Аромат. Айте. Бачи във порт. Карти билети. Моите трики. Сигурна ли? Rock'n'roll is everything. Тия да не съм чул дума, тия са готини. Не е още. Yes! Риза номер 1. Попадение имаме. Втори удар. Втори удар. Първи за мен, втори за групата. За колко лева? Ами не знам, трябва да видим. Я кажи. 5 лева! Yes! 40, 60 и 50 стинки и 1 лев. Какъв е резултатът от обиколката на първия магазин? Ами успяхме. Така, двама от представителите успяха да се намерят попадения, за другите все още търсим. Продължаваме напред. Магазини, така че... Абсолютно. Оптимисти сме. До края на деня трябва да се случат по 2 сценични туалета на човек за бюджета и това е положението. Успех! Мерси. С новите си костюми Good Music Society ще забият на сцена още следващия четвъртък. За БНТ София, Велианна Кашева.